без това да се отрази на качеството. Сега да се върнем на резолюциите. Лъжат. Брутално лъжат. За щастие 80% са такива обяви в сайтовете за обяви. Другото, с което то не е точно лъжа, защото по-скоро е изкривяване на параметрите, е с нашумелите, все по-популярни камери с два обектива или повече. Там вече е брутално, няма спирачки китайците, ако трябваше направят с 8 обектива. Обаче имам такива в сайта, качени са, обаче гледайте сега какво става. Извис имат модел, който е с два обектива, но те си го посочват като 5+5. И сега тук идва тънкия момент. Виждам го и в сайтове, които сериозно продават.